680 са свободните места в детските градини в Шумен, а електронната система за кандидатстване вече е отворена. От 10 часа днес родителите имат възможност да регистрират, редактират или отказват заявление за прием в детските заведения. Кандидатстването ще продължи до 23 часа 59 минути на 8 април. Резултатите от класирането ще бъдат публикувани на 12 април в 17 часа. Записването на приетите деца ще започне от 9 часа на 13 април и ще продължи до 17 часа на 15 април. След първото класиране ще бъдат обявени местата за второ и трето. Директорите на горските и ловни стопанства в Североизтока призовават хората, които се отопляват с дърва, да се запишат за предстоящия отоплителен сезон. От стопанствата в Шумен и Търговище отчитат, че досега са получени незначителен брой списъци и индивидуални заявки, които са изпълнени веднага. В момента всички поделения разполагат с дърва за огрев и от ръководството на предприятието призовават хората да не чакат есента, а сега да заявят нужните им количества. И посочват, че заради поскъпването на газта се увеличават домакинствата, които отново избират отопление с дърва. Цената в стопанствата и тези в складовете ще бъде една и съща и няма защо да се чака откриването на складовете. Към момента пространственият кубик е средно 55 лева без ДДС от временен склад в гората, а наетият транспорт е 25-27 лева на кубик без ДДС. 48 пациенти са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 36 от тях са с доказана коронавирусна инфекция, останалите чакат резултати. В интензивното отделение е настанен един човек, който не е интубиран. През вчерашния ден са били приети 3 с COVID. Изписаните са 10. Днес до 10 часа е приет един пациент и е починала жена на 76 години. В Шуменска област са установени нови 42 заразени. 23 души са се вакцинирали в понеделник. 34-годишен мъж е в болница след удар с кола в край пътно дърво. Това съобщават от шуменската полиция. Малко след 15.30 часа вчера е приет сигнал за катастрофа между селата Върбяне и Избул. На място е насочен екип на полиция и спешна помощ. Изяснено е било, че 34-годишният водач на лек автомобил с сливенска регистрация загубил контрол над управлението, напуснал пътното платно и се блъснал в край пътно дърво. Откаран е за преглед в шуменската болница с охлузни рани. Оставен е за наблюдение. Автомобилът е със значителни материални щети. Образувано е досъдебно производство. Над половин милиард лева от наложен платеж са получили физически лица от продажби в интернет миналата година, информират от НАП. Пратките, които са изпратили, надвишават 7,4 милиона. Получените суми са отразени в предварително попълнените данъчни декларации, които са достъпни с персонален код или електронен подпис. При продажба на вещи за лично ползване и такива, които не са купени с цел препродажба, хората не дължат данък и няма нужда да декларират получените суми. Преди да потвърдят попълнената декларация, трябва да я прегледат внимателно, да я допълнят или коригират, ако това е необходимо. Хората, които търгуват в интернет с цел печалба, независимо дали са регистрирани като търговци, са длъжни да декларират доходите си от продажби, напомнят от НАП.